Това съм аз, момичето с орехите. И днес имам празник. Преди 5 години дадох име на една малка мечта. И днес празнуваме рождения ден на Анистик. 5 години мини вселени, големи усмивки, бурни емоции и незабравими мигове. Всичко започна с плаха идея, скрита в орехче, а днес тези малки светове носят щастие, изненади и вълнение на толкова много от вас. За мен Анистик не е просто страничка, това е мястото, където малките неща оживяват и се превръщат в голяма магия. През тези 5 години съм благодарна за всяка ваша реакция, за всяка поръчка, всяка усмивка, която ми връщате обратно, както и за проявеното доверие. Благодаря ви, че сте част от това пътешествие и че ми позволявате да бъда себе си и да правя това, което най-много обичам – да ви радвам с моето изкуство. Днес празнуваме не само рождения ден на Анистик, но и всички онези моменти, които споделихме заедно. И нека заедно да продължим да откриваме щастието в малките неща. Благодаря ви от все сърце. Обичам ви!